Здравейте, мили хора! Днеска ще ви покажа едно видео, което е първо за канала ми, а именно туториал за грим. Като идеята ми е да направим от лека визия, която е като тази, която носи с съвсем безцветен глос, не много натрапчиви очи, много леки чакруш, нещо, което е малко по-подходящо за вечер, с малко по-тъмни очи, малко по-тъмна, по-тъмни нюанси на устата. Така че се надявам да ви е много интересно, защото нещо, което на мен винаги ми е било полезно, когато съм гледала YouTube туториали, как всъщност съвсем лесно с два продукта в чантата, да не трябва да се прибираме до вкъщи, за да си направим чисто нов грим, как просто да си освежим визията и да изглеждаме подходящо дори за вечер. Грима, който ще ви покажа от дневен към нощен, е изключително и само с продукти на Rimmel, като ако прочете описанието, ще видите изненада, която съм ви подготвила, а именно трябва да коментирате и да отговорите на въпроса в Facebook страницата ми, така че влезте, ще има линк отдолу. И някой от вас може да спечели всичките продукти, които използвам днес в лицето си. На лицето си. Така че надявам се да ви е интересно и така, ето туториала, който записах. Ако ви хареса, дайте ми thumbs up или се сабскрайбнете за канала ми или коментирайте по-долу. Много ви благодаря. Чао!